Сурлакарската група при Народно читалище Ветрина, село Лобош, съществува от незапомнени времена. На 13-14 на площада в селото се пали огън и групата играе. Войвода, сватбарска група, невеста, младоженец, поп и група на звънчарите и се съпровожда от музиканти. Сурлакарите носят ликове, направени от дървени коруби и украсени с пера на домашни птици и рога на животни. Маскарадните костюми са изработени от нарязани разноцветни ленти плат. Групата редовно участва в Сурла, Перник, долината на маските, в село Ковачевци, фестивал в град Земен и маскарадния фестивал Кукерландия в град Ямбол. През 2010 година на 19-я международен фестивал Перник печелят награда за обучение в традицията. На 20-ти международен фестивал групата е носител на наградата на публиката в СМС гласуването. Получава награда от областният управител Платет и грамота за цялостно представяне. Награда на регионални исторически музеи. Бронзов медал печели на 22-ра Сурла, град Перник. Сребърен медал за спортивна група на 23-я Сурла в Перник. Награда за автентични маски, костюми и персонаж в град Ямбол. На Сурлата в Перник през 2019 година печелят награда за последни маски. Златен медал на Иван Бисеров и голямата награда за детска сурлакарска група 2002-2012 година с ръководител Николай Минов Мак. 5 години син на ръководител на групата. Ръководител на групата е Ангел Минов. Безработни и крайно неграмотни. Сурлакарската група на село Лобош, мили деца, ви честити новата година и ви пожелава да изживеете едно безгрижно детство, изпълнено с много штури и игри. Пожелавам ви също така ревностно да пазите и поддържате традицията в нашето село, за да пребъде Сурлата вовеки. Ходиме да изгониме злото от нашето село, да тръгнеме от нашия домакин. Хайде, Васил, хайде, млади Войводов. Хайде, изберете по една ракия тук, да пивнете, сте живи и здрави!
Айде, Булка! Айде! Шефче, давай! И ви здрави да сме! До година пак да ви посетите! Да изгориме злото, да е благородна годината! И аз сега, Булка, почвам и тук отталицата малко да си вземат. Та е много люта, бе! Епа люта, люта! Ви зимата не е люта! Да имате сили и да обиколите усите къщи! Айде, бе! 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 Ябълки, да ви е люта! Зимата и плодородна годината, колко са здрави оресите, толкова са здрави сите! Ей, коя ни чурави е, да ви е толкова на усеща, че много ще дема по нашото село. Дема тебе, дема тебе, ни! Айде! Сега, имате ли мечка, мой вода? Има! Айде да ми нагази старецо, да му е здрава кръстината и права гърбината! Коме! Цялата сувакарска група на село Лобош и мое име искам да ви честита новата 2020 година, да ви пожелавам много здраве, защото здравето е необходимост, много късмет, защото е важен и най-вече много, много любов, защото любовта ще води света и занапред. А сега ще ви поздравим с едно лобошко хоро.